Мисля, че сме лайв. Да! Само да проверя нещо, дали работи като хората. Видеолинк, така нататък. Да, живи сме. Хубаво! Ще разгледаме листовете от турнира ви, уикенда. Турнира ми, аз също участвам. Което ме прави леко баяс. Да, леко баяс, няма проблем за това с отбава. Като идеята е, всеки лист ще го прегледаме, ще му дадем рейтинг от 1 до 5, както обикновено си правим. И ще опитаме да познаем уинера. За контекст, разкажи ми за контекста за турнира. На какъв терен сте и каква е първата мисия? UKTC. Първата мисия, shame on me, не съм я видял. Сега ще погледнем по време на стрима. Ми, сега ще дабл чекна, за да съм сигурен. Само секунда. В PCP. Да, докато я търся, понеже съм ретард, имам 1000 онгоинг турнира. Това, което ще правим, ще ги движим матч по матч. Първо ще ги разглеждаме на всеки армията, ще дадем някои поинтера за нещата, които ни се струват странни или интересни. Плюс рекомендейшн, какво би направил според нас листа с една идея по-добър, за който му е интересно. И след което ще геснем резултата на матча, като тук аз ще давам някакъв допълнителен инсайт на база това дали ако някъде има високо дискрепанси на скил или примерно някой играч е руки, някой е много експириенс или знам за някой, че прави някакъв конкретен тест. Мисията обаче в BCP не я виждам, сега ще търся в някои от чатовете. Силно подготвени, няма проблем. Разбира се. Това е типично, да го кажем. И традиционно също така. Окей, почваме с Емил Цанев. Добре. Кустоди. Новите кустоди, които са апарентли на най-добрата армия в играта. Геройчета. Бей чемпиони. Какво прави бей чемпиона като играе? Дава им адванс и чардж. Ясно. Бил относително тежко. Шият капитан, Траянчо, гардове, още гардове, просекюторите, в смисъл това са стички от най-ефтиния вид. Това е скрин слаш, човечето, които правят обективи, натискат бутони по картата. И всъщност яко е натиснал в лордени. Дефанзивен кустоцки лист, такъв, който по принцип на DWC environment би се борил за равенства или малки загуби. Поне аз така го виждам. Какво е Кирия Драксус? Кирия Драксус е интересен пик. Тя е от инквизиторите. Има индирект шутинг, който ако е в кустоди, стаква с умението на гардианите. Не видях да има гардиани обаче. Дава им също така малък... Да, има кустодиан гард. Те и дават кляка върху обжектив, по този начин получава рерол тунт, има индирект шутинг, който е добър за махане на чаф и харасмент. И другото, което прави, че им дава малък лоунап, но от 18 инча не може да ги стреля. Okay. Което прави четвъртата му единица, в смисъл кустодиан гардската му единица, по-танки, отколкото по принцип би била. Пет геройчета с 5 единици по 4-5 човек. Ясна работа. Добре, разбираме и малко чаф. 10 сестри и един асасин. Добре, в смисъл, това ми прилича на доста стандартен лист. Дава много точки за асасинейт, но това ми ще е трап. Така че не мисля, да, в смисъл трябва да наистина да имаш биг кохолен, за да си мислиш, че мога да вземеш петимата. Не виждам някакви конкретни грешки, не виждам нищо изтървано също така, защото листа все пак е доста стейтен. Да, тук хубаво е да се ноутне, че спрямо давоците, което играхме миналата година, Траян е бъфнат и в момента дава, игнорира всякакви мултиплари, модифари, което му помага за юнитката му да пробива минус едно демидж неща. Най-вече неща като булгри, нали, да кажа от моята камбанария, в това отношение извънш рязко им дига DPS. Първата мисия е priority target. Окей. Доста стално за първа мисия, да си толкова адвантаж за втория играч. Ами, да. Реално погледнато аз имам доста странно мнение за... В смисъл, относително негативно мнение за Mission Pack генерално, защото доста от мисите са доста скилнати.
Но деца викат, какви са такива. Ами те направиха някакви малки промени. В смисъл, сега се играе два пъти Scorched Earth, мисля, че. И Не. Scorched Earth, Taken Control и тези по-ванила мислите са доста по-балансирани, докато примерно Ritual, Purge the Fall и Prioritary са доста swingy мисии, които изкривяват играта. Да набързо да го погледнах. Промените са, че преди мисията първата беше Scorched Earth, сега е Priority Target, което е хубаво, защото първи рунд искаш да е най-безумните мисии, да са по-рано. Вкарали се Supply Drop, вместо да има два пъти Priority Target, което е втората мисия. След това Purge the Fall и Scorched Earth. Играете 4 рунда вие, нали? Да. Значи няма да играете Taken Hold, което е най-смисленото нещо. Но първите три мисии са на 5 обектива, вторите две са на по 6, което значи, че в стандартен турнир, който е 3 и 2, е доста комфортно, че първият ден играеш на 5 обектива, вторият ден на 6, който свикваш На по-лайт. на нещо. Просто на стил игра. Добре, на мен, емо, мисля, че мутлиста му е добър. Това за мен е петица. Предполагам, че стандартният нетлист до някъде. Само Кири, Да, който с сможе да иновация мисли. в Кирия, която тук там се вижда, но е доста интересен тек пис. Съгласен на 5? Мисля, в никакъв случай не е нърф на листа. Да. Добре. Танас играе Black Templars. Тук ще си предимно ти, защото аз различните видове смърфове много и мешам. Интересно. Ами... Кастелан, Маршал, Чаплин. Добре, това е специалният техен Чаплин. Много не ги знам не за техните специални герои. Но да кажем, героите ясно ще набъфат някакъв, предполагам, голяма буца от нещо. Ето, 10 коса. Има една голяма буца, Да. която 20. 20 пича, в тях ще има някъде, по тях ще има герой. Файн. Още буци, крусейдери. Sword Brethren, ясно, това са по-добрите вейгардове. И накрая имаме Laser Lancer Destroyer. Не, в смисъл, Gladiator Lancer, Redeemer и Redeemer. Redeemer беше огнения Land Raider, нали? Да. Добре, какво имат? Първо като лист общо, това мисля, че е доста силно. Не мога да коментирам за детайлите. Леко не се кефа на два Land Raider, ако трябва да съм честен в Space Marine. Звучи ми като прекалено много. Според мен два Land Raider нямат място в никой лист. Защото са... Те какво ще направят според мен? Ще направят силните мачове още по-силни, слабите мачове още по-слаби. И затова аз лично не съм фен въобще на концепцията на стакване на Land Raider. Извън това обаче, съм много голям фен на стакване на инфантри, защото в момента това е рекъринг тема в три от по-силните марински билдове, че абюзват огромно количество undercost, low tier към mid tier юнити. В конкретния случай това са Crusader Skull, където за 14 точки просто не е реално да имаш човече толкова много правила. Да, е както и Sword Brother, също е много добър за точките си, като съм честен. Ами Soul Brother е много добър, но не, доста по-офенсив е малкото човече, което да, изведнъж казва, хей, аз турвам нищо, обаче да смекам, това съм тук и сме милиони. И реално погледнато в играта е много трудно и трябва да бая да кръншваш математика, за да намериш нещо, което на този прайс поинт да прави повече демидж. Мисля, скандално много демидж правят за цената си, което ги прави силни, реално. Мисля, че листа не е лошо, не е нищо особено. Така че бих му дал по-скоро тройка. И аз съгласен съм за двата Land Raider. Мисля, че един е достатъчен, ако идеята е да има нещо, което ще удари много силно през центъра. Но другите две Да. ще точки можеха да са какъвто и да от друг сапорт. Малки транспорти, липсват ми достатъчно сапорт пист. Скаут има ли тук? Не видях. Инсептори? Има инсептори, окей. Okay. Да, липсата, да, видях ги малко по-горе, форматинга просто е малко. Аха, да. Не, това е интерцесор. А, интерцесор. Няма инсептори. Да, няма бих сектори, няма скалът. Малко от повече другите тул неща, вместо втори ванер, ще е по-добро според. Да, в смисъл най-вече скаути, защото скаутите блокват играта на противника, отварят твоята игра, пазат от форвард деплой и скаут мувове. Доста често те пазат от някакви неща. Също така,
Инсепторите са, интерсесорите са важни, той поне има една юнитка от тях. Нали, тези малките детайли на листа малко ми обягват, защото реално погледнат това, което биха направили два рендрейдера, ще кажат, хей, ако не можеш да убиеш лендрейдери, много страшно за теб, ама ако anyway си файн с лендрейдерите, е сега вече един би бил достатъчно, че просто трябва да ротираш войниците пред него. Малки транспорти са по-добре от тях. На много карти много лесно може да се гличне такъв танк. И по този начин изведнъж вместо ти се гличнат около 300 точки, изведнъж ти се гличат 500 точки. Това го make for it. Примерно 10 гъргола, ако чаржнат танка, изведнъж той е пиннат. Ако го гушнат от повече страни, изведнъж войниците от него трябва да излезе зад танка, което actually им дава минус 6 инча movement, което е фън факт. Пак е трудно, но да, разбирам. И няма смисъл втори просто. Ако могат да убият един, ще убият втори. В повечето случаи. Конкретно да. В този матч, не съм убеден, че има какъвто е било антитанк тек в кустодите. Не, кустодите са Бермонс. Нямат абсолютно нищо срещу танкове. Средна работа е теролист и като цяло кустодите могат да издават армите, като може да изяде всичките крусейдери, просто защото има профила да мине през тях, но двата танка мисля, че после ще му вчера на живота на него. Тук плеерс ти даваш максимум напред. Просто двата танка отиват на два обжектива, на тия, които са важните. И по твой избор. И застават там и не се махат. Буквално ако в този лист имаше скаути, щях да волтна, че въпреки, че е мелей армия, в която костоите традиционно са супер силни, бих казал, че би било за матча би бил за темпуара, ако имаше каквато и да е форма на скаути. Защото скаутите в този конкретен матчъп биха могли да блокнат костола това да стигне до обжективите. Ако костола не стигне до обжективите, не си хване Reroll to Wound, който по принцип би имал на гардианите и също не може да си даде First Strike. Изведнъж 20 Crusader Squad минават през юнит Custody, като все едно не съществуват. Добре, танковете с флеймстормовете и твинасолтовете не могат да изграйндят постепенно Custodyте. Те не са толкова много, все пак, 25 телас. Еми, бавно. Бавно и много зависи как се крие Custody, как се диктува темпото на мапа. Реално погледнато би трябвало да е леко в полза на листвайс за темпуара, но аз би заложил в конкретния матчъп на Custody с малко. Интересно, не се говорихме как бихме го маркирали това, защото аз лично мисля, че тук би трябвало да го вземат маринките според мен. Просто с двата ландрейдера. И ясно, че за тях също има бодис. Но ако си пази телата, например, двата ладера, ако са на едно и също място, ако направи с тях стена, може да си пази за тях пехотата дори. И е много важно кой ще стигне първи обжективите също. Да, ключовото тук е кой ще отиде да първи върху обжективите да ги мъти. И точно, ако в момента имаше скаути в този лист, ще я кажа head down темпуара, защото буквално слагаш скаутите върху обжективите, блокваш пред костола, блокваш обжективите в полукръг на 4 инча от обжектива. Костола не стига до обжектива, ти се докопваш пред обжектива, заграждаш го с големи танкове, като все едно ще идват индианци да те бият и правиш едно кръгче с кервана. Вътре слагаш момчетата и оттам нататък си ти. Няма страшно. Но ако не можеш да стигнеш до обжектива и костола да го пипне от вътрешната страна, това значи ти трябва да отидеш там, трябва да дезембаркнеш войници, ти нямаш ефтини войници, които да пратиш достатъчно от сета да вземат обжектива, кое значи трябва да къмитнеш сериозен юнит, кое значи, че даваш first strike на костола върху себе си. И когато костол вземе first strike върху теб, изведнъж шутинга, който би бил добър за grind, не е добър за spike damage да ги махне. И костолите просто ще го натагват и ще се бият дълго и напоително. Ами, аз продължавам да твърда, че мисля, че два това не е мога да го изрият, така че това ще го запиша като контестът. И ще ами... интересно да бие резултата на да. Това. Мисля, листър, костолите са определено е по-добър, но в конкретния матч, ако това да вземеш лист без сериозен антитанк, което като цяло на високи нива е окей, може би, и да ти излязат два Land Raider просто защото е много неприятна комбинация. Ами, да, anyway. Също е много, в смисъл досаден е, не че нещо кой знае какво, защото не мога вкара кой знае към ден, нищо не мога да го бутнат лесно. Добре, продължаваме надолу. Искаш да вземеш Death Card ти? Да, Димитър Пев. Доста обещаващ играч, кандидатства сега и за националния отбор, до година ще натрупа повече опит. Дедгард е много тежко контестен слот при нас.
Съответно, тук имаме гранати, Lord of Contagion, Typhus. Концепцията е, че има много маринки, които са много добри трейдинг писове. Те се бият много добре за точките си, имат опцията да хвърлят двойни гранати. Да, това за това даваше биологуса, нали? Да. А Blightspawn-а какво дава? А не, Full Blightspawn-а мисля, че беше той, човек за допълнителната граната. Малко ги бърсам, едното дава Always Strike, а другото дава двойна граната. Ясно, добре. Две по това означава, че ще има две големи единици с по-низи. Да, ключовото на тях ще видим оттренат и видим, ако трейда им трябва малко да оттренат, видим могат да спенат C5, което го обърнат демидж. И понеже 5 маринки са 90 точки, барабар с герой са 140, това много често могат да пънчнат сходни точки. Могат ли двете заедно да се джонят в една единица всъщност? Предполагам не. Не. Окей, ясно, значи има много малки маринки. Да, ето и те са цяло стадо малки маринки. Цяло стадо, 30 плей маринки, добре. И Deadshot Terminatori за малко за скорост, нали? Така, то се налага. Ами, скоро силно казвам, когато говорим с Death Guard. Те все пак се движат, нали, едва ли не. Не се. Това, което те са хеви хитера на армията. Смисъл, те обикновено са ядрото, ако противника много тежък, много тежко меле или има нещо много по-тежко, което нормалните маники не могат да влезнат да се гранят с него. Тези терминатори обикновено са go-to unit-ката. Има Deep Strike, за да могат да натиснат някои от фланговете. Също армии, които нямат слово, могат да се rapid ingressнат и да натиснат фланг. Обикновено един юнит почти винаги е в Deep Strike, понякога и двата юнит се слагат в Deep Strike. Е, за да отворят къти плейл. Няма причина, като гледам остатъка, колко много неща има по масата. Най-вероятно и двата ще са в този случай, да. Три предатъра, за да има шутинг и три райнат. Да, тук за тези, които не знаят, Predator е amazing в тази армия, поради две причини. Едното е, че аурата на Death Guard, която дава минус 1 AP с минус 1 Toughness, са два много ключови breaking point-а за Predator. Едното, че го прави така, че да ранява неща с Toughness 10 нормално, което е много важен breaking point. И втория много ключов breaking point, който помага високия му тъфнес е аурата на Death Guard, че му дига А5 от 1 на 2 и това нещо извънш му малко повече от дабл в демидж, което като го сложи на 130 точки шаси е много страшно. Да, и с това две ласкана на всякъде, които са си допълнителни шотове за тежките. Да, двата ласки правят някакъв лек прешър, нищо особено, но мейн гъна на Predator е нещо, което всъщност го прави useful. Хаос нещата нямат Hunter Killer, мисля ли, нали? Или имат? Мисля, че не. Не. Yes. Добре. Мисля, целият тор изкарва адски много... не чак адски, но вкарва доста Mortal също така. И като цяло има Generic Output, който го прави доста All-Commerce, което е nice. Не мисля, че дава твърде много Bring It Down, въпреки че има 6 танка, защото те дават по... тия по 3, тия по 2, значи 15 за Bring It Down. Няма никакви плекбърстове, които не знам дали е правилното решение. Ами тук някакви допълнителни неща, които бих казал като коментари. Лично аз не бих играл 3, може би максимум 2 винтов на рилинги. Третия ми е с една идея в повече, но това е нещо майнер и може би е тек. В смисъл не тежи да имаш трети такъв юнит. Друго нещо, което бих искал, нали, лично аз бих играл винаги почти е поне един Плейкбърс, чисто за да има много малки юнитки, които е хубаво да можеш да накажеш, ако са някъде. И за това нещо аз лично бих платил премиум точките. Колко е? Това не е задължително, а 180, ако не се лъжа. Ами мисля, че може да се бъде. Един нъргъл е по-малко, за да стане един предатър на трети предатър да бъде един Плейкбърс. Мисля, че ще е лек импровмент на листа. Сега тук Гобо е специалист, наверное, той да ми в някакъв момент може да даде допълнително по време на турнира инсайдс и коментари за конкретно за този лист. Но overall цялата концепция на индиректа за мен е, че ти помага да диктуваш игра в някои от матчъпите. Ако матчъпите, в които ти трябва да си добри, може и без. Така че доста солид лист, бих му дал спокойно 4 или 5, даже 5. Мисля, че 4, защото другия ми коментар е, че айде, не помним ние двамата кой герой мята гранати. Предполагам, че Beautifier с хайпербойтовете мята безплатните гранати. Но ако имаш само една буца маринки, която е 10,
и имаш Fight First или Fight Last там, което е също нещо в края на краища. Мисля, че трябваше да има 3 Foul Bite Spawn, 3 Биологиса и 1 Bite Spawn. Мисля, втория Bite Spawn трябваше да е трети пич гранати. Защото не мисля, че има особено значение 5 маринки се бият първи. То ми че да, ша, смисъл дава страйкласт, съответно от работи с терминаторите. Идеята е, че се играят на блобче с нърглинги, които дават допълнително минус 1 стак в минус 2 над хит, което ги прави много силни в меле матчъпите. Това е... Имаш толкова много юнити, които можеш да подложиш, не мисля, че има нужда... Мисля, че безплатните гранати ще се върши повече работа лично. Нямам, когато видели сколко... 90-95% от максимума спокойно му дам 5, от другото е тек, което човека по вкус може да си е сложил. Не виждам нищо, което да е приемам така. Омага. Това ми бяха коментарите по тек. Съгласен съм за Plaguebuster и мисля, че още... Да, но той е малко преференс стил на игра, най смисъл не е outright better. Окей, приемам. Жоро, с ултрамарейки. Аз трябва да поем всичките ужасни ултрамарейки, които не ги знам. Всичките марейки по мен е така ужас. Добре. Ултрамаринс. Апостокрит Гордж означава, че има такива агресори по-надолу някъде. Добре, файн. Айрон Сторм, Лейтенант, Марнинус, Тек Марин, Тек Марин. Болистарус, Елиминатори, Ередикатори, Инфилтратори. Всичко по-малко до момента. Трите Редемтора, окей, Айрон Сторм сме. Репулсор, Екзекюшнър. Сторм Спидър, Thunder Strike. Добре, нещо не загрях в този лист. Апотекария отива с ерадикаторите. Въпрос. 6 ерадикатори. Добре, разбирам. И с тях отива и Марнеус май. Ми, не знам Марнеус каква му е работа в листа. Извън Марнеус, който може да страхотно... Да подскачат, нали? Да се прибират и после да влизат пак от друга страна някъде. Нямам си никакво представяне, че съм честен с какво прави Марнеус. Никога не съм го виждал на маса. Това е му идея с нея най-тежките деца БТР терминатори. Но те можеха да дипстрайкват. Докато тези мислиш, че трябва да ги изкарваш и да ги вкарваш от Strategic Reserve. И то, да, следи се. Това беше билда с... Да, тези влизат и дед, правят демидж. Имаш всичките дредналти на света. Имаш тези дредналти с два тек листа. Имаш и Балистаро. Си вече още дредналти имаш. Още дредналти, да, той редовно се взима. И един репулсор, който е там за демидж, предполагам. Защото все... Мисля, проблемът ми с този лист е, че принципно в стария Iron Storm демидж го вкарваха тези летящите маринки, как се казах. Инсепторите вкараха доста демидж, другото, което беше, бяха Уорвиндите, които диктуваха играта. Да, Репулсора като цяло не вкарва демидж за точките си. За Редемптор, извинявам се. За 210 точки един празмен, един инсинерейтер и малко шотто от другото е доста whatever. Ако не... Той прави много демидж, в когато може да стели и след това да чажа нещо, защото тогава се вкарва и 5-те големи тупани. Ами това да, но те се стакват доста неща. Смисъл, като му сложиш, че изведнъж може да прави Fallback и Charge, Advance и Shoot. Не мисля, че... Fallback и Shoot. Fallback и Shoot. Firestorm, не мисля, че мога да Fallback не изтеля между другото. Може. Това го дава Техмарин. Техмарин. Те ми дават Advance и Shoot и Fallback и Shoot, което изведнъж ги прави доста durable. И хемите се въртат напред, за да бият шамари. Тя в същото време стрелят и доста армии на минус 1 фолдват. На минус 1 демидж с 5 дреднаут. Мисля, това е силно, но сме виждали по-силна версия от това и не беше... Да, единствената радикална разлика спрямо предишната версия, която нали, я ноутвам аз е, че предишната включваше 2 или 3 Warwind-а, които форсваха играта, противника да се навре в дреднаут. Е, тук има и нови инсептори също така. Ви сте мега клънки. Предполагам за това е вкарал Марниус, да може да влиза и да излиза малко. Ами да, това може би някъде, това е нов тейк на Iron Storm, просто в момента в, да кажем на по-високо ниво, това което съм забелязал, че масово маринките, макар че маринките са една от армите, която имат адски много вариации, силни билдове, са експлойсват повече close combat неща, визирам
Space Волци, Blood Ангели, Dark Angels, Темпуари, нали, ъндъркоснати, масирани меле неща. Това е, нали, нещо, което се вижда най-много. Другия голям проблем на този лист е, че говоря, нали, не в рамките на българската мета, ами по принцип е, че тези дредналти, основната причина защо този лист се избутва надолу, защото те не са добри срещу големите неща на модерното време, което в момента едно от тези неща са некроните. Некроните разчитат на монолити и катани и тези оръжия просто не са добри в тях. Ами човек може да си знае метата, но това не знам къде са му добрите мачове, ако трябва да сме чести. Ние нали взехме едни такива маринки, като бяха дори по-добри на отборен евент. Мислихме, че са oh my god, толкова amazing, и накрая се оказа, че всъщност не е толкова розово, колкото си мислихме. А това е по-лоша версия на същия лист, бих казал. Да, да. Съгласен съм. Смисъл, според мен на фона на... Ако го третираме спрямо от другите листа на другите армии, спокойно може да е 3,5, 4 нещо такова, но на фона на алтернативите в Мариненския колес е тройка. Мисля, че тройка е правилно. Не мисля, че е толкова далече. Харесва ми концепцията, че се опита да се направи Iron Storm с support, много досадно инфантри, но мисля, че фало е, че прекалил с един виекъл твърде много. Ако махне репулсора, не знам колко е важен, но ако махне конкретно репулсора и взема още две единици пехота, които да се пречкат, мисля, че... Но ме ли сталци тук? Не. Което е... Това да, е ето това е нещо, което не трябва винаги. В смисъл, хора, имайте предвид, че много, много суицидно е да... Винаги, ако имате достъп до чип един с Infiltrate, ползвайте поне една. Мисъл, на много мапове или в почти винаги има поне един ключов матчъп, в който наистина това ви трябва и където ви трябва наистина толкова много трябва, че точките, които струва, просто се служават. Имам Стоун Спира, който го изтървах, но това освен, че ме прави да се чувствам още по-сигурен, че трябваше да има един танк по-малко, да не променя с нищо нещата. А на втора маса Death Guard ми се ще размаже маринките. Точно това, което ти говорихме за двойните гранати плюс просто досаден демидж. Просто ще... Това също е интересен матч, to be honest. Ако нямаше толкова много транспорти, мисля, не толкова много, но те са три, тогава бих казал, че понеже нали се пак Редемптора убива Плейг Марики, ще е много по-тегло. Редемпторите отварят транспорти. Мисля, няма проблем с това. Редемпторите отварят транспорти. Ема, ако си тук... доста една, това не ти пречи входа, в който ти го отворят. Как изглежда този мачъп? Ако това си играе на Double C терен, където имам доста по-голям терен и доста по-малко файринг клини, тези танкове са доста клънки и залагам, че Death Guard ще ги прегази. Когато обаче говоря в контекста на лондонски карти, смятам, че тук маринката има приличен шанс. Не за друго ми, защото Death Guard няма long range pressure, предаторите не са много добри в тези конкретни юнитки. В същото време тези юнитки могат да пънчват доста тежко up. Не мисля, че Death Guard, на Priority Target с Death Guard според мен няма бърза работа да излезе, така че това long range pressure. Death Guard трябва да се окупае, да се изчака, да събере точките и да пушне в последните ходове, за да си вземе малка победа. Мисля, че това, ако направиш, ще спечели обаче. Мисля, аз съм солидно зад Death Guard. Тук въпрос е дали да го пише контестът, ако ти си за Жоро или да го пише... Аз мисля, че Death Guard може да вземе този матч, ако си изиграе много внимателно играта. Ако се опита да го фейс-чекне, според мен ще фолдне. Да, това е така, че... На карта има много конкретни шутинг лайнове, ако не знаеш къде са и те разстелят три редемптора, няма да ти ляко. Да, в смисъл, ако си покажеш грешен ход си къмитнеш танковете, танковете ще бъдат размазани. Ако обаче една от те напреднат, дабъл гранати, комбинация от чардж, който сваля армор, и знаеш, пробиваш да имаш. И ингрес терминатори също, всякакви неща могат да направят много. Еми, най-ключовото е, че изведнъж като терминатор стане на дредналта, му падне тъв на си армор, да променя нещата. Добре? Добре. Маса трета. Николай Стоянов с CSM. Абадон. Веднага ми харесва това, между другото. Абадонката е underrated, според мен. Принц с крила. Не помня какво правиш принц с крила на CSM-ите. Знам, че той е на крак да стелс, нали?
Там скривата не помня. Скривата не съм с... го виждал никога. Съм... култисти, добре. Predator Destructor с Nurgle. Това... Значи, предаторите в TSM са по-зле, но не са зле. Защото все пак имат маркета, така че това е найс. Nice. Добре. Терминаторчета за Абадон, ясно. Още терминаторчета. Тук вече прекаляваме малко. Виндикаторът ми го хваляше наскоро. Хавъците обаче не са a thing. Колко виндикатора има в момента? Един. По едно от всичко. Едни раптори, едни облитератори. Двамените Warp Towers се сменеш. Ами... А The Base Big Dalton е към този лист. Това е много близо до имам по една от всяка единица и съм ги нахвърлил в листа, съжаление. Почна обръщаващо, обаче по-нататък станаха лекси. Да, на всеки клон GT или на всеки по-затворен мапсет, в смисъл по-отворен мапсет, където мога да играеш 4 или повече танка, съм огромен фен на Абадон. В смисъл, няма армия в момента, която може би само Тао, която прави повече демидж в шутинг от Хаос Спейс Мейн. Мисъл, Абадон с 3 виндикатора изпарява абсолютно всяка една армия. Еми, то това е проблема, че има го това, почва с него, нали? Има Абадонката добре, имаме един предатър добре, имаме един виндикатор добре, се с Нъргъл, правилно, имаме едни облитератори, пак добре. Мисля, че чифт облитератори, колкото да има, особено с Нъргъл, то тали фан. И след това обаче изведнъж хавоци. Вторите терминатори не ги разбирам защо. Значи лица са Нъргъл, добре. Терминатори, даже те не са нужни. Така е, да, Абадон може само да си хвани на крак, интересни истината. Но, нали, един терминатор е kind of fine. Тие за слонеша до някъде ги разбирам, че получават advance и charge. Чакът advance и charge, но тук е проблемът с този лист е, че ти, ако искаш да имаш Абадон... Чакай, аз забравихте, то също с Абадон си дава всичките маркове на единицата, така че какъв е марка по терминаторите няма значение. Но втората един терминатор е ненужен. Ами тя е първата е нужда, според мен, защото тук има един голям проблем. Предатор иска да е на около 24 инча от екшена, Абадон иска да е в екшена. Абадон дава full reroll на хит, което е force multiplier, обаче, понеже армията ти е супер разхвърлена между шутинг и мелей, никога няма да имаш много юнитки около Абадон, за да вземат този бенефит. И това е проблема. В смисъл, ако тази армия беше чозани райнота, меле армия, която да скочи напред с Абадон, трябва да кажа, окей, Абадон е хубав Force Multiplier, може би не е нужен, но е файн. Да. Най-добрият начин, в който спортмен, по който трябва да се играе Абадон, е Абадон, който е заобиколен от танкове. Мисля, от три виндикатора, защото това е най-премиум танка в Half Space Manската армия, който не е играл срещу Нъргълски танк-командир. Да, танк-командир на Imperial Guard-а. Това нещо до него с Абадон прави точно 3 пъти повече демидж. Мисъл, скандално е. Ай, 3 пъти, 2 пъти. Да, съгласен сме. Човека си знае, предполагам, защото като това ми прилича на лист на хубийст или на сравнително фигач, или някой, който просто се кефи на лора. Така че няма да коментираме, мисля, че повече да му трием, но да. Ако искаш да се развиеш повече в някаква посока, трябва да избереш някакъв малко фокус в това. Защото Generalist Army като цяло в тази игра не се представя твърде добре. Да, винаги най-лесният, нали, newcomer трик, който съветвам е pick one thing, do it better. В смисъл, нали, в началото поне хареси една конкретна стратегия за как иска да протече играта, double down на нея и след това вече нюанси. Тук просто големият проблем е, че Абадон е много скъп. За да може да си плати точките, трябва да мултиплайва армия, да диспърснеш пауъра. Ако го сложи в терминатор, те стават 400 точки, трябва да убият 400 точки, което значи, че пеша трябва да стигна до 400 enemy точки и да ги набият, което много трудно може да се случи. Okay. Това, че дават аура, няма никакво значение, той става персонален бъв, защото тези терминатори няма никаква причина да са близко до нещо друго след първия ход на играта и оттам вече идват проблемите на листа. Със сигурност двойка това, защото другите два листи, които им давахме тройки, са по-хубави. Агри. Също Кристиан с още ни Black Templari, които ако причат много на първите, мисля, че няма много какво и говорим. Пак апотекар, който според мен означава. А, не, тя са Гладиус. Добре, това ще има. Тук вече ще има агресори, първи път не познах. Лети. Ще съм грешка.
Инцептор, инцептор, радикейтер, радикейтер. Редимър. Ми, да, пак сбърках. Фейлиър. Добре, не разбирам то, чакай сега да погледна този лист като хората. Първо, защо е? Black Templar е защото импулсорите могат да вземат мелти. Когато са Black Templar. Yes. Окей. Кул, но все пак играем Гладиус, така че това е Black Templar, колкото за Хелбрехт и за малко мелтички. Файн. Имаме голям бут за радикатори, за апотекаря пак. Това е някакъв нов тек, който не го загрявам. Апотекаря даваше критове, лиса ли или нещо такова? Лиса ли, мой? Да. Последните ми мога, че са предимно единствено също стакнати маленьки в мелей. Които се опитват да ми изкорнят беклайна, така че. Нещо има някакъв тренд да се взимат 6 радикатора с апотекар, което ми звучи като... Може би това е антинекронски тек някакъв или нещо тежко ви излязва в метата, което имат такива големи сигнал модели, които трябва да се махнат от раз. Но това ми... нещо не ми харесва лично от мен това. Още един радикатор и след това. Значи има адски много мелти. Този лист е дошъл да избива редентори. Инцептори добре, съгласен сме. Още с хуи. Редентори, защото трябва хвърли петица. А материя робва всичко, така че това е. Просто маса шотове. Да. Така да. Лондайдер е Димър. Файн, един, правилно. В него има Сорд Бредерен. Те не са с гравис, така че не е за тях. Ясно, не са бъфнати. Просто има бънчо Сорд Бредерен, гайс. Файн. Скаути, правилно. Още скаути, пак правилно. И малко е уирдно, I don't hate it, ако трябва да си призная. Четири транспорта, един тежък и три малки, пълни с дюдс. Да, много сходно с това, което играеше един от отбора на Шотландия, когато бяхме в Night Heat. Да, а Сорд Бредерен всъщност отиват в импулсорите, така ли? Да, те отиват в импулсорите и като следно от тях правят всичкият демидж на света. Окей, да, и големата единица е Фредимъра. Разбираме, тя минава през центъра, всички имаме мелти. Да, това е стандартен силен лист, аз спокойно мога му дам петица. Да, си чуваха. Петица е консенсус, че е силен. Нали, по мое мнение, Blood Angel-ите, Full Black Templari с Бобове или Space Wolf-ове са по-силни, но това е силен лист. Това е, че се чуда между 4 и 5. Листа сигурно сте хубав, но понеже е Black Templar, можеш да се бръкне и си вземе етка някакво шепички и Crusader-и, защото нека да струват скъпо. Което за мен е голямо. Това, че бих дал штворк. Това е... Просто не че е слаб листа, ми мисто противните там. Що ми играеш Black Templar и имаш аксес към тази брутална Undercoasted Маринка, със сигурност можеш едните Sword Bedrain да са 10 Crusader-а. Просто за да има така още бодейс в този лист в някои матчъпи. Но със сигурност също така ще се спечели матча. Да, нямам никакви съмнения. Undoubted просто. Да. Мисля, тук даже не виждам failure point. Но аз съм доста... Още маленки. Ще почнем да ги рейтваме с минус едно за cool point, защото са маленки. Тези имат Робуте Гулиман и Тигуриус. Окей. Това вече ми говори, че това е fluff list, защото, нали, и двата нейните героя. Неща с Phobos Armor. Това може да е интересно. Свобо само има интересен билд. Да, има един, но... Не знам, до момента съвсем... Има ли терминатори? Виж са, и почваме с много интерцесори, което е weird. 20 интерцесора, Assault интерцесори, Incursor, Infiltrator и Outridery, два редемтора. Окей, в смисъл... Някакво се лъжим, това е fluffy лист. Outriderите са... Мисля, че пожелава да са ужасни, въпреки че май падна цената. 20 интерцесора и още 15 семи-интерцесори е not a thing. Ами... И два редемтора е nice, но, нали, в контекста на not a thing. Бидейки Маринка, бих казал, че далеч от оптималното, но
Не бих се очудил, ако се справи добре човека. Нали, армията няма да е тотално андъргъната в нито един матч. Освен срещу някакъв много топ лист. Интересно. Аз бих казал, че това е по-лошо от CSM листа. Не, това е по-добре от CSM листа. Просто по-изи е тук. Ще го сложа в същия рейтинг, защото със сигурност е по-зле от другите два листа с тройките, според мен. Тук не знам дали има концепция. Например, няма антитанк никъде в този лист. Има просто стъв, е така. Добре, окей. Да, всъщност да казвам, че няма танк, наистина няма. Това буквално може някой Land Rider да се разхожда по карта и... Да, това е. Мисля, че листа на хаоса беше по-добре. Ако говорим за шепи с единици, мисля, че хаоса беше по-добре, но не с много, така че съм окей да е в рейтинг 2. Има някаква концепция, не е баш едно, нали, не е баш купих си стъп, само да правих. Няма някаква концепция и не знам точно какво правеше робота голема, знам, че вкарва тупаници, така че... Да, може би тук трябва да си алайнем, нали, да дадем малко лесота как ги рейтваме. Рейтваме и по брутално грозен начин от перспективата на PowerPlay и Competitive Play. Така, че, да, значи петица са листовете, които печелят турнири, дава и си стейпали и нет листове. Единица е купи си стартера, изгубих единицата от стартера. И това е горе-долу скалата. Това не е действие от скалата. Четворка е нет лист с някакви промени, които са даунгрейд. По вкус и така. Двойка е, това бих казал, че е двойка. Това е лист, който има някаква замисъл в него, но липсва ключов тек, който е антитанк. Да, да. Да, толкова. Thousand Suns, айде ми ти нещо да разкажеш. Thousand Suns. Тук заради Делиски ги Йоанката ги познавам изцяло. Добре. Ахриман, бъвти юнит горелки, прат ужасяваш девич. Exalted Sorcerer, Exalted Sorcerer, Exalted Sorcerer диск. Кой е пилот от този лист? Кой е пилот? Венцислава. Кой? Венцислава Димитрова. Страхотно. Много стандартно, но тук не виждам нищо грешно. Да, мен ме наби такъв лист. Като животно ме би. Като животно ме би, да. Да, смисъл тук може да кажем на хора, в момента играем два отборни турнира с по два отбора, си реч 10 човека сме се разделили, 8 човека, които са от националния, плюс двама, които тренират или искат да участват в такива турнири. В един играем в немската вътрешна лига, където след една победа на синглс турнира ни поканиха, а в другият турнир е Try Hard Petite Team Tournament и там точно един такъв хаос, такъв Thousand Suns, преди наша грешка в пелегите на мен и Ницо, го разпара като животно, в смисъл... Не е грешка, експеримент. Добре. Много бояда. Там буквално и Магнус отиде дисреспект на тираните и точно там идва този харш тритмът, че ако липсва ки тек, особено за сингълс турнир, където пелега не мога да те скрие, не мога да ти избегнеш от него. Е много страшно. В смисъл, когато противника може да сложи ужасен DPS юнит като Магнус, който може да се движи на 30 инчи да прави каквото си иска, и ти нямаш отговор, той може да прави буквално какво си пожелава, демиджа не става инсейн. Маринки. 10-10-5-5, което като цифра окей. Не е много, в смисъл, аз съм фен на една десятка, примерно, с Ахримана, ако иска да имаш. Да, точно така. И другото от петички. Трябваше едната от тези десятки да е две петици, за да са пет единици. Но това е сравнително малко грешка. Да, това е нещо малко. Едни цънгочета, което трябваше да са култисти. Също ами... момент, но лек даунгрейд. Много лек даунгрейд. Едно райно. Райното е ненужно, бих казал, но е файн. I don't hate it. И много не, малко един моделист. Аз съм фен на райно. Райно е окей. И моделите е много правилен пик за Толис, който има много кабали. Да, листът е страхотен. Единствено нещо, което според мен е по-силно в такъв контекст е на по-отворени мапове, хора, погледнете форчвиндовете, доста са добри. Така е, но трябва да призная, аз съм също голям фен на форчвинда, но Шом си е настаквал всичко за кабали, защото си взел всичките енхансменти. Има логика да не се занимава с форчвинда. И точно за това, между другото, това, че урбицата загубва един кабал поинт от това, че има две десетки, вместо десятки две петици, е доста, според мен, доста очевидна грешка, но това не смъква рейтинг от петици за мен. Това е
твърде малко. Да. Мисъл, спрямо оптимален лист, тук, да, ако има се някакви супер древни неща. Али, за моля, напиши на кирилица. От трябва. Да, и предполагам, си съгласен, че тук тази особено ще минат през утрамарените просто. Те, да, е да, точно прекрасен пример, че Магнус може да отиде в средата на картата и да каже, хей, аз съм тук и оттам насетне. Аз съм Магнус и те са да. Кул, ние имаме 30 интерцесора, които ще ги даличката по перцата. Добре, кул, cool, good times. Тошко, Space Wolves. Ух, така. Няма се завеждане твърдно в този лист, защото ако знам кой е, е доста fucking basic. А, да. 24 луфена? О, не, не луфена, луфове, предполагам. С гримна. Да, да, максимален бол е луф, гардове с луфени. Да. Едни стратени интерсесори. Да, 24 луфена. Да, такова. Райдера 3 са луфена, едни скаути, които си трябват, едни инфилтратори, които си трябват, хубав тек. То десолатори, то нещо казваш, че харесва да има една единица индирект, което не знам доколко е нужно, но приемам, че вероятно е полезно. Добре, интересен въпрос. По-добре ли да имаш 5 десолатора или един Whirlwind? Не. Колко са точки са 5 десолатора? 200. Ми трябва да кръмчна малко числа, не мога да, да кажа със сигурност, но ми харесва концепцията, че иска да има такава, такава има. Да, това е, това е хубав. Интересен. Да. Мисля, че Whirlwind, понеже забави инфантри от време на време, може да се окаже по-полезен, за да, ако в случай, че играеш срещу нещо, което мога ти направи някаква контра. Еми костот би било много ключово, защото там мога да го локнеш, да стигнеш ти преди него до обжективите. За мен това е един от листовете фаворит за спечелване на турнира. Той в историята му е най-ти ти играхме срещу Бокмастърс, ако не се върте, бях част от този отбор, беше станал втори на предишния International Tournament. В този турнир ние ги бихме в пети кръг и техният играч беше 5-0 с този лист. Калата изяде дървото там лекичко. Да, и после аз го изядах от него в практисира. Не само ти, доста хора, доста хора наби, съответно, като доразви листа, като дабл дауна на силните му страни, листа е severely undercosted, смисъл, за мен този лист е flat out broken. Примерно най-ключовите хайлайти, едното е луфена, луфена е човече, което струва 16 точки, за 16 точки получава стъфнес 5 човече, 4 плюс инвул, 4 атаки сила, 6 AP 1, damage 2, fight on dead, move 8, в детачмент, който ти дава fallback и charge и advanced charge с вграден файтон, дето на 4+. Funny enough, всеки един от тях има пушка, която стреля D6 шота стрен 4, което е прекрасно зачистен на тях и е безплатно. И цяло това нещо, просто цената му 16 точки е опресив. Имате 6 точки филм пейн, което офсетва damage 2 оръжия. И затова има толкова малко текстоли, защото всичко, което всяки тек означава, че имаш по-малко луфени, но трите тека, които той е взел, и трите са, мисля, че правилни. Скаутите едните са задължителни, инфилтраторите може да се мине без тях, но мен ми харесва, че си пази бакфилда с една единица и му позволява... Не, не, абсолютно задължително, защото ти отиваш face first противника и е хубаво да той не може да прескочи да прави някакви секундари неща. Да, и една единица индирект, файн. Палата взе някакво практис гема на убедително, плюс на скрима срещу Чехия размазва техния Imperial Guard 20-0. А Чехия са доста сериозен отбор. Мисля, сериозен mid-table отбор. Доста окей отбор. Да, да. Ники Късев са с Костоди. Три бе шампиона. В смисъл да точно даваме петица. Това е един от най-добрите листи. Да, той според мен е и... Ники с 3B шампиона и Траян. Това са два са чар неща. Custodian Guard 4-13 общо. Prosecutory. Custodian Warden 15. Това е листа. 30 пича с малко support. Листа не е лош, но не ми харесва, че Ептен няма тек. Мисля. Това е най-pointing click нещо, което мога да се напиша в вече поинти кликарни. И ето тук се появява разликата между точка, който е дропна малко луфър и да си вземе 500 точки тек неща, или 400 по-скоро, но също това, което има само едни сестри и нищо друго. Например, това, че няма асасини и такива разни работи, мисля, че
Мисля, че доста голям проблем. Funny enough, една от много малкото армии, които като архетип могат да набият вулците е тази. И реално погледнато, но не е лесен матч. Ако Вълка вземе първи ход и успее да даде на обективите преди това да стъпи върху тях. Мисля, матчът е безумно скучен, нали? Защото става дума за две тумби от неща с 4 плюс символ, които имат само комбат, почти. И те правят просто един пайл, гей пайл, като до South Park средата. И се мятаме запчета там. Някакви ходове. Да. Long story, защото това е това, което се случва в този матч. Супер агресивно. Сега, той ти имат first strike и много хубаво меч, мачо ти оръжие в вълците, защото ги раняват на тройки. Damage 2 е най-добрият, Damage профит също 4 му да не са. Така че naturally оръжието не перват много добре. Това, което обаче проблема там е, че вълците просто имат адски много гъс. И реално погледнато в момента, в който стане наистина тежък боя, оцелява герой плюс вълк и този герой връща и убива няколко стоги, там вече почват да накланят и много важно позишнинга около обжективите ще е ключови в тази игра. Аз съм мнението, че вълците ще бият конкретно и единствено заради това, че те имат граден fallback и charge, защото след като стане големия пайлъп, те могат да се измъкнат и да вземат fight first на цялата армия, докато костоите не могат. Костоите по принцип имат fight first, ако са върху обжективите. Само че ако двете... да, те първи ще ударат. Това всичките ли единици? Може ли само за гардените обаче? Ами, мога да стане за две единици. Ако има трябва. Би това да има трябва. И все пак fallback и charge дава на вълците шанса да се репозиционират след първи engagement, което е огромен плюс случай. Ключовото тук е, както се казва, by the four day leave. Това е едното и второто е кой ще е върху обективите. Защото fallback и charge срещу melee армия с first strike, когато ти си вълк и съответно не мога минаш през стени. И на London GT Wolfen също не мога да минаш през стени. Мога да ги бокнеш по стената. Ти реално проблемът казваш, че ти мога да дойш само по този един канал към мен. И аз съм тук с first strike, сега, че пак ще стигнем до същата ситуация. Единствено нещо, което се прави fallback и charge, за да можеш да ресетнеш ланса на бълците. Значи първо, как ще рейтнем на Никилист? Но Никилист... Да, и според мен е петиси, тук разликите са твърде минимални. В смисъл, тека, който се взима в костоите, някой листо го взима, някой не го. Конкретно в този матч тека не би помогнал по никакъв начин, така че повече пауър е даже по-добре. За тази скучна игра мисля да пишем контеста. Тя е буквално до кой ще метне повече четвърки. Има скил, но е... Зависи кой е първи. Нали, има някои неща, които просто не могат да бъдат сметнати предварително. И продължаваме, че правило лист на 5 минути. Не е толкова лошо. Денис с Adeptus Mechanicus. Нищо не знам за Adeptus Mechanicus, човек. Но Tech Priest. Аз мога да кажа, че има много готино име на листа. Да, тъпо ще те бие. Най-золата армия в играта. Така е. Скитари. Електроприст. Фулгарат. Така, знам, че бричаница е това, което вкарва Демит. Демидж в армията. Така че си е взел максималния демидж възможен, който като човек играеш подобна армия от Swarm просто ти, с две демидж единици, много симпатизирам. И малко став. Окей. Бих му дал петица, между другото. Листа според мен има всичко, което може да се опиташ. Това, което се опитва да направи, да вземе максимален демидж от армията си, което го е направил с 900 точки бричери. И другото е просто like, колкото се може малки единички да се пречкат, което е правилния пик. Respectable. Не разбирам достатъчно от армията. Според мен, ако я разглеждам като отборна армия, бих взел само транспорт и пехота и неща, които махат. Отсета на лошка идеята да дровам като животно. Да, синглс не мога да дробваш, трябва да вземеш някакъв фет и той го напъска. Може би съм biased, защото съчувствам, но бих дал петица на този лист. В контекста, че с тази армия по-хубаво не мога да направиш. Факт, че тази армия няма да вземеш изобщо, първоначално, си е друг въпрос. Ами,
не съм толкова силен на репетиции или не, просто защото тази армия не ми е, наистина не ми е на радара в момент, смисъл тя... Ами, Маркус ги събира и се чела повечето единици поведнъж, това разпознавам повечето неща, като име поне, и са, все пак са агай, и са много тела, ако има... Виждал си точно веднъж на турнирен контекст, тогава си играеше армия с... Ще изложа майски по нас, той нещо пехотин с ЧСН, транспортите и неща, с които умираха на обективите бавни слабни. Между другото, дронаха орките на Калуян, които той поиска като матчът. Ами тук са 30, 40, 50, 60, 70 пехотиница, плюс бричерите, които са май се водят пехота, въпреки че са малко... Пехота са пехотца. Остава 80. Те са пехота единствено само за да депресират крайзи сутовете. 90 инфантри, което е доста, но все пак 18 от тях наистина имат вред. Не са просто там за красота. Така че, петиците, значи, радвам се да кажа, че петиците могат да е грешка, но според аз, ако играят армия, бих направил нещо подобно, поне за сингълс турнир. Така че, айде спекнес. Калата с MSU for you, CSM. Да, тези ги знам. Калата решил да изневери на себе си и да играе с Shooting CSM. Добре. Добре, първо, с Shooting CSM и къде е Абадон? Ами, това е много хубав въпрос. Мисъл, вчера вечерта, явно късно вечерта изгледам от листа, защото го коментирахме с Абадон преди това. Добре, файн. Warsmith, какво прави Warsmith? Warsmith е бъсти машинки. Имаме култисти, които коментирахме. Винаги в такава шутинг армия е хубаво да имаш някакво култисти или малки ефтинички, които могат да стъпат на обекти, за да накарат противника да стъпи върху обекти и да се разкрие, за да може да го стреляш. Не са ли малко много, толкова много легионери? Толкова не са да. Ефективни, че да се наспамат чак 4 единици? Не. Те са трейдинг писове, които харасват обекти. Това е тяхната роля. 90 точки. Не са лоши, смисъл спокойно могат да се играят голямо количество от тях. Като нали, sacrifice съвсем малко efficiency там on the way. Но това, което е при тях най-важното и най-даващото им е това, че имат достатъчно OC healing power да отидат и да убият, да вземат обектив от 10 regular infantry. Където хем трейдват, хем противник се форс по се покаже. И все пак е слънешко, което да ги прави бързи, като не си. Да, две кейс райната. За тях, да. Деструктор, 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 виндикатор, виндикатор, виндикатор. Хелбрут, за да даваш двете неща. Двата бъфа. А, раптор. Раптор, раптор. И малко на ринги. Да. Това в момента е най-високия ден в DPS армия до момента от ревюто. Абсолютно. Но това, че няма Бадон, е огромен минус за мен. Знам, че е много скъп, но все пак той е такъв мултиплеер на всички тия неща. Да, да. Мисля, по-добър да. Мултиплеер от Хелбрута с много. Струва два пъти повече, но например, не знам какво бих махнал, за да вкарам Бадон. Горо, каквото идея стига да не е в индикатор, е плюс за Абадон. Ще махна само една точка за липсата на Абадон, но само един гаф е, но е голям гаф. Това е is bad. Да, архетипа е силен. Да. И в матча, дори този недоизпипан чамски лист, все пак за съжаление. Значи, идеята на Адмек е, че иска да има много тела, а хаоса просто минава през всичко с демиджа си, така че... Да. Денис, няма да плюс, че множеството малки юнитки легионери ще размажат техвенето. От другата страна, калата е доста опитен в игране с MS юнити. On top of it, виндикаторите ще изпарят каквото видят. Смисъл, да, не мога да го спреса толкова, но един виндикатор има потенциал да убие монолит. Yeah. И това, че има мърга, означава, че точно да не искат да се опита да направи нещо обратно с 18-те бричера и ще има но. Да, то е на 18. Не, това е малко на ръба, защото ти стреляш на 24, а пък това е на 18, така че абе, много on the edge е да успееш да пълнеш нъргъл с виндикатора, ама да. Да, за това казвам, че на ръба, защото буквално 6 инча е числото, което търсиш.
Между другото, стана ми смешно, че на турна кипър Human Caps Lock човек е единствения, който нямаше Caps Lock, Caps по името си. Да, да, това е и това, че играе Shooting Army. Да, Unreal. A Day of Reckoning has come. Добре, разкажи тиза на Жоро Листа, за да не си разказваш своя си. Защото да ще влезеш в повече детайл, отколкото би трябвало. Това е втората армия, която си нямам никакъв представа от нея. Добре. Имам една игра срещу... срещу сестърки, която беше в, на световното, срещу Poor Guy, който се пробваше да играе в момент, в който те бяха наистина много слаби. А пък гарда беше доста, доста, доста опресив. Конкретно в фраджайл неща с малко HP, беше много грозна гледка. Добре, значи, какво знам? Аз не също не знам много сестрите, но знам, че трябва да имат MSU, за да могат да умират рано, да си събират Fate Dice и трябва да имат Melty, за да може ти... Fate Dice, Miracle Dice, мисля, The Other One. И трябва да имат Melty, за да конвертират Miracle Dice-овете в Damage. А и тук ключовите неща, които трябва да видим. Трябва да видим Agrofavillant в големи количества. Транспорти файн, и Молатор звучи файн, има Мелтичка, cool. Задължително бих искал да видя индирект някакво. Да, Кастигатора не беше индиректа, нали? Беше техния шутинг такова, което мисля, че беше доста окей. Okay. Два кастигатора, три единици Crusader, много правилно. Paragon Warsuit с мултимелти, добре. Още мелтички, серафинки, добре, зефиринки, добре. Няма индирект обаче. Може би са му дигнали. Те му дигнаха цената с много. Да, пак кейс е същия. Бих искал да видя. Даже Overpriced, аз съм винаги готов да дам малко премиум, за да мога да шифна някой фланг. Не мисля, че аз и ти като не знаем армията, може да дам честна оценка за това, но четворка за липсата на индирект може би е честно. Ми, листът да, ми изглежда да, почти перфектен, аз бих му дал петица. Да, дай му петица, мисля, че изглежда стейбъл. Мисля, има елементите, които казах, че трябва да има с 3, знаеки това, което знам за тях, че трябва да има MSU и трябва да има Melty. Melty има много, MSU също има много. Good times. Така, твой лист. Гард, стандартен гард до някъде, или поне почва да става стандартен вече. Леонтус го има навсякъде, Скоманско го има навсякъде. Сайкър, два Сайкъра, не е стандартно. Та какво правиха Сайкърите? Сайкъра е Thousand Sun Sorcerer за бедни. Добре. Реално погледнато, D6 плюс 3 Blast. Като Hazardous може да бъде уразито, ако е Hazardous, сега АП 2, Damage 2, иначе АП 1, Damage 1. Ако се стакне с команда за тухи, цели на двойки, което го прави и е с Devastating. Така че за точките си пънчва доста. Но е Fragile и дава Assassinate. Два тайк командира, които са означават, че е много директен демидж в този лист. Урсула, за да има free stuff. Катачанци, катачанци, химера, химера за катачанците. Значи два базилиска. Два единици касъркини, три медузи, ратлинги, два скаут сентинела. Липсата, махна си булгрините. Тук е теста за без булгрини. Да. В последните и на другите две лиги в момента игра с минимален брой булгрини. Три. Доста си гирнат към убиване на големи тежки неща, което е правилно. Което означава, че сестрите всъщност са в лек адвантидж. Като... Или поне не са в дисадвантаж. Мисля, медуза също с 3. Малко... А може да отварят транспорт и нищо друго. Да. Липсват и Хелхаунда тук. В този мач е много полезен. Хелхаунда в модерно време не се играе. Смисъл, има доста по-добри алтернативи. Касърки не хубаво, че има два. Те ще помагат доста. Виж, трети юнит касърки е нещо, което липсва. Наистина. Да, ще... дори българите, които си изциплира в този мач, ще сте полезни според мен. Докато там командъра, знам, че кара безумен демидж, но като стера по някакви малки единици и сестри, най-вероятно не е worth it. Там командър е файн. Това, което не е worth it тук са... Там командъра е файн, не са worth it, ама с много не са worth it. Неща като... медузата е слаба в този матчъп. Това
For sure. Само медузата е голям дробек. И мисля, липса на трети юнит касаки ни е проблем на... Мисля, че втория танк командир, особено с Ласкара ни дава мултимелата, в този матч конкретно е лек. Това въпрос е, че има лорсотове, които са с хубав вунд срещу него. Тъсна си има танкове от друга страна. Картигаторите, така че танка ще би файн. Листът е ясно, че изпипан. Рейтингът ти е 5. Индиректно ще натисне сестрите да играят много агресивно също теб. Да. Ако трябва да съм честен, ако нямаше скил гяп, бих заложил на сестрите в случая. Защото имат адски много малки единици. Ти нямаш толкова много активации, че да размажеш всяка от тях. И мисля, че имат шанса да те натагват. Не ги разпознавам достатъчно добре като концепция, следите точно как играят, но 3 единици в кора, 3 транспортчета, 1, 2, 3, мисля, 2 танчета още, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 малки единици. Мисля толкова добре всъщност. Ами бих бил изключително приятно очуден, ако такъв лист ме накаже. Мисля, не за друго, ми защото това е матчът, който активно бих търсил. Интересно. Идеята е, че базилийските ги разкъсват. Комбинацията между базилийски и медузи ще ги нафорсне да играят супер агресивно. Те нямат тъфне се да играят агресивно срещу мен. Нито скоростта. Много сходно с това, което се случва като играят срещу орки. Това, което мога да кажа на Жоро е да си сложи почти цялата, да не се слага много от армията в Deep Strike. Да, аз наказвам Deep Strike, защото армията ми е бърза. Мисля, знам, че всички тия серафимки и зефимки имат Deep Strike и предполагам, че това като цяло има концепцията, но максимум една в Deep Strike, ще дума на масата и тя веднага се навреш вътре. Там е шанса за мен. Да, ако играеш бавна игра, със сигурност губиш. Нали, това не е под въпрос даже. Няма как да играеш бавна игра, когато купиш около 2-300 точки апгейт на ход. Проблемът е, че наистина мога да шифтвам около 500 точки по карта. С натагване може да се получи нещата, защото наистина няма българини, но пък от друга страна са много хартиени. Една юнитка касърки не ще събира по една юнитка избрано. Да. Избрана юнитка, без значение коя. Така, 8 маса юанката. Между другото, мерси за юанката, че ми даде листовете. Това се занимаваше, докато вечерях да ги събере в един файл. Без него нямаше да има подкаст, така че я и Йоанка. Птици Селени разруха. Още Thousand Suns. Мисля, че доста подобно на предишните, нали? Ариман, Sorcerer, Master, Magnus, Sorcerer. Добре, защото двата Sorcerer не са един от друг. Различни ли са? Един е Exalted Sorcerer, добре. Шаман. Имаше Magnus, нали? Рубрици 5, 5, 5, 5, 5, добре, Муталит, добре, култисти, добре, култисти, добре, и две единици Сангор Енлайтън. Мисля, че втората е ненужна, но предполагам, че не е останала точка за нищо друго смислено. Да, ми звучи. Това е петица, смисъл, това си е лист. Има ли нещо нестандартно тук, което... Може би това, че единия мастер е на такова, на диск? Не бих казал. Преди стандартно. В смисъл, това може да е без... Не бих се учил, ако просто до нагласене на финални точки. Да, така е. Браво. Дън. Пейчо, Елдари. О, тъмън за Йоанката. Перфектният първи матч. Искаш ли да поемеш ти Елдарите? Да, разбира се. Бидейки голямото страшно нещо от последните няколко години, в смисъл последната година и малко, имам доста опит с тях, всякакви техни форми и разновидности. Алтар Лейлипър, човече, което се съживява, има молноп, може да се движи реактивно, като се приближиш към него, на всичко отгоре дава ЦП, амейзинг. Следващото нещо, Фарсиер, бъвти и обръща зарче. Иврейн, си я знаем нея, дава ти опит. Иврейн, аз не я знам, това не е инкарната, е Иврейн. Това ти дава да ходиш към друкари, ако желаеш. Falcon, добре. Falcon, Fire Dragon, Shadow Spectre, Swooping Hawks. С две думи, доста бързи единици, които концепцията им е, че искат да се
бутват агресивно, за да могат да, да скорват миси и да натроват живота на всеки, който играе срещу тях. Този лист е направен така, че много трудно можеш да го спреш да не скорне максималния брой точки на секъндарите. Трупата ходи в същото време, тази, която е с трупата, ги бъвти, да, може да се живява. Ами да, и ги съживява, като умира с D3, имат Feel and Pain. Един такъв лист ме бива в Англия, мен доста, това ми беше единствената загуба, но ме размаза доста. Беше най-вече, ако спайкнат в един ход тези момчета, изменщат много корави. Overall мисля, че Warwalker-ът е много стабилна юнитка. Да, максимизирана на рол. Да, и тя е изключително досадна, за да, да я бутнеш. Мисъл... Така е. Warspiders, Warspiders. Mandrakes, Mandrakes. Scorch, Scorch. Малко такъв и се сплашнати вътре. Добре, мисъл... Не познавам добре Dark Elf-те, за да кажа това дали си струва. Да, те са тести с Garden Fire and Fate, антитанк. А, окей. Okay. Okay. Те си играеха даже в Glory Days на ударите в някои спин-офи. А, 4-1, ясно Dark Elf, разбрах, защото... От тук взимаш... Да, 8 additional ones-а. Сега, единственото нещо, което нали, е доста тегъл, е че целят на четворки, което... е нормално за Imperial Guard, AdMech и другите армии, но е абсолютно despicable за елфи, които са свикнали да целят на двойки с Full Reroll или на тройки с Full Reroll. Могат ли да ползват Fate Dice, като са в тази армия сега? Не съм сигурен. Значи, е това е голям брекър. Защото, ако не могат да ползват Fate Dice, да вземеш скърджове, които стоят колкото Warwalker, не, е голям... Не е downgrade, защото ти така не е, че имаш лимитиран брой зарчета. Имаш откъде да ги изциклираш тия зарчета. Това, което ми липсва, са едни гардиани. За да пазят... Да, те седат, пушат цигари върху Home Objective и генерират фалшиви зарчета, които след това ги превръщаш в Damage 8 слотове през Warwalker-ите. Защото концепцията на оптималното е да използваш зарчето за Damage Roll и по този начин да превъртиш през Fate Messenger единичка в шестичка, което е 10 демидж, почти убива танка. Да, а не може да се такова в Мандрей, което да се скрие парсиран? Не, той може да се скрие в фото искане, но не е проблем, че се скрие, въпрос, че гарените, когато са върху Home Objective, ти генерират зарчета. Да, има малки доизклипвания, мисля, че по линии чойсовете, но като цяло листа не е лош. Мисля, не е лош. Skill Intensive е. С две думи тук. Много е чуплив. Overall, да кажем, early skill е, initial skill gap-а, докато станеш силен с този лист е силен, след това вече пилотирането е относително лесно, защото огромната им скорост и вграден Fire and Fate на половината единици ти позволява да правиш полоциска, защото тук Shall Space имат Fire and Fate, Scorchot имат Fire and Fate вграден, Swooping Hulk-овете и другите единици могат да използват Lightning Reflexes и Fire and Fate. Не мисля, че лист, който е пълен с лансове, е нужно да има Falcon и Fire Dragons. И другата ми. О, не, те са окей, те са окей. Те са доста ефикасни и парапоинт. Така че, не е проблем. Бих му дал петица спокойно. Много ми харесва и много високо рейт на това, че не се е хвърлил на интернет бенвагана с Raid Blades, които са, за кратко бяха Guys, бяха известни, ама бяха трагично зле. Аз лично клоня по-скоро към четворка, защото според мен има лек дисбаланс в пиковете, но съм окей да за креативност, особено че е написано. 4-5 нещо такова. Изглежда добре, изглежда измислено, наистина си концепт. Мисля, че можеш да се вкарат. И време пече ли ти си вземеш там не от арховете ми? Липса ми Фугин. Фугин. Имаш ли това да вземе заедно си Брейн? Имаш, да. Би трябвало да имаш. Може да има една идея по-малко от някакви други неща за някои от там обичани. Бих казал четворка, Гривен. Липсата на... Но Фугин и на Гардо е... Уникално, в смисъл голям плюс, че си написал сам листа, което е big deal. Да. Липсата на Фуген и на Гардиан е около 250 точки грешка, което според мен е достатъчно го бутна на 4.
Мисля, че има още някакви детайли. Не знам, например, комбинацията от 3 Warp Spider-а и 2 Swoop Mihawk-а дали е правилна. И имаше там още една единица, която имаше Fire Fate. Реално погледнато е, точно тези единици трябва да се кътне, за да се намери Фуген. Да, или една от Мандрейковете. Аз мисля, леки дреболики, които ние не ги знаем на изуст. За съжаление на Пейчо, мача му, в смисъл, листа му е готин, но понеже Йоанката първо пълен с флеймари, съответно Overwatch е просто брутален в този лист. И второ, индиректа на Магнус просто ще му в черен живот. От всякъде. С всяка активация на Магнус, особено както няма гардини да пазят като хората фарсиера. Не знам колко време, колко игри успя да вкара Пейчо, но ако Пейчо го изиграе, мача е за него. Интересно. Ще напиша още трети контест, защото аз съм силно за Йоанката тук. Като листове. Добре, ще видим. Трябва да маркирам кой за кой е гласувал, после ще видим. Да продължаваме нататък? Да. Сега тук нещо, което трябва да кажа реално погледнато, ако се абстрахираме от всичко друго, листът на база лист, като вземе предвид, че и на Йоанката играе много от много додавна тази армия, съм склонен да кажа, че матч куни за Йоанката. Нали, обаче, ако разглеждаме не листа, ами ако разглеждаме само листове, това, което, защо този матч е по-скоро за елфите, защото техните антитанк гънове са подходящи за убиване на Магнус. През фалшивото зварче един фейл на себе е 8 демидж. Но това не е нужно да се покаже, нали? Той може с индирект да се вере някой от този тек, преди да излезе изобщо. Той с индирект убива по една юнит, в смисъл. Не е драма. Okay, това, което е другото, което е много ключ в момента в този лист, е, че всичко различно от Магнус е there for taking. В смисъл, буквално Warspider-и и всичките тези инфантрита са супер painful върху бавни маринки. Не съм съгласен, защото всичките маринки са с флеймари. Секундата, когато нещо дропне до тях, ще го върваш, то няма да го бъде. Не, те няма дропна, те ще го стрелят от whatever inchel с един повече от флеймари, ще го разпъргат. Ами, Warspider-ите не са ли 12 с всичките? С изключение на Warspider-ите. Warspider-ите тук са 3 единици, Warspider-ите тук е дробек, например, огромен. Warwalker-ите с това правител на също, ако не целят по Магнус, са леко wasted. Сталзанс са по-мобилни, отколкото хората мислят, защото имат... Всичките Last Gun-ове, реално Last Cannon и от Scourge-ове и Walker-и могат да тюнат даун доста Магнус, а Scourge-овете могат много да вчернят живота на маринките. И това, че има Fire and Fate навсякъде, ще е доста неприятно. Ще го оставя го тесто, защото ми е интересно. Да, друг фън момент, ако пратиш всичките War Spider-и, funny enough, те ще направят около 10 на Mortal на Магнус. Това също да. Магнус по някакво време ще умре, аз не го спорвам това. Но мисля, че преди това първо ще сокне много демидж и второ ще... Ами, точно това е интересното. Този ще има толкова перфектни гънове за Магнус, че не плащаш премиум. Смисли, казваш, окей, аз anyway имам тия гънове. Те така ли, че нищо не правят срещу маринките, просто ще посочи, ще ги фърля в лицето. Йоанката имаше Магнус и Муталит, нали? Може да го скрие зад една сграда и да си пецка с индирект там на 30 нещо. Ами да, ама тук това е проблема, че той за да си пецка, Магнус трябва да прати спотър. Спотър обикновено, нали, първите сервайвалите на шамани, които Елдара може... Може да спотър или трябва да си листаваш просто индирект с ЦП? Не, трябва да спотър, трябва да отиде някой псайхи гай да види. Което, нали, този Psychic Guy има два проблема за него. Едно, че може да има стратегически разположени Warfighter, че това Psychic Guy като дойде Final Line след да бъде изгорен. Това е един проблем. Вторият проблем е, че обикновено ти пращаш спотър, който струва някакви малки точки, за да убиеш нещо, което не струва много точки. Ако Елдара агресивно убие ефтините спотъри, след това трябва да пратиш 150 точка в юнит, за да убиеш 100 точка в юнит. И пак казвам, нали, многото лансове буквално са фришотове по Магнус. И от топа ви ти мога да кажеш, аз, anyway, е така, вземи тези всичките 15 Warp Spider-и. 15 Warp Spider-и правят на average, може би, 10 на Mortal-а, което е половин Магнус. Добре, приемам. Хубаво, ще го напишем за пейдж тогава. Ако си го изиграя правилно. Трудно е да го пълне, но, нали, на хартия изглежда обратното, но ако се пълне правилно,
Мача вярвам, че Чодар може да го вземе. Но трябва да играе out of his mind. Съгласен, съгласен, убеди ме. Още Цънс. А не, още Елдари. Соз. Алтарх, Аватар, Фарсиер, Фуеган и Брейн. Бонус точки за Фуеган. Да. Wave в смисъл, това е, може би, най-силен герой в играта, хора, не го пропускайте. Да, факт. Wave Serpent и Falcon, Fire Dragons пак, добре, Shadow Spectres пак, Скорпиони, защото имат Infiltrate, нали? Да. Да, и пудрът прилично. Hawk, Swooping, Hawk, Swooping, Hawk, Triple Hawk, мисля, че по-правилно Triple War Spider, ще по ефтини. Единият труп, който беше дискусирахме, и два War Spider-а. Това е по-добрата версия на същия лист. Мисля, точно с тези критики, които имахме, са оправени тук. Пак няма Гардени обаче. Не мога да го разбирам. Гардените е огромен форс мултиплайер, когато устреляш с хеви гънове. Разбирам, но разбирам и що ги няма до някъде. Защото, понеже има аватар, Фарсиера трябва да тича по него и без това. Много от случаите, така че. Ма не, то не е нужно да ти му опрати Фарсиера да си тича, пък ти си така не ще някой трябва да ти държи данния обектив. Защо да не ти генерира зарчета, а всяко едно зарче потенциално ти дига тото от average 4 демидж на 5 демидж на 8 демидж. Което... Не си е пе, че вземат място на един от хубавите чафеденци, не мисля, че е огромен фейл. Не е огромен фейл, просто е нещо, което не всички алдари са адаптирали, че едно е да получиш 3 зарчета на игра, която стартира с 12 и съвсем различно, която стартира с 6. Факт. Също, Potato Engine, давайте с родителите тук. Не знам кой е Potato Engine, между другото, но нали, файн. Да, не предполагам. Така, Джакали, Exalted. Значи, Ангрон, Карни, Master Executions, стандартните. Първо, три дюда. Вау, да, това тук няма се скролва в този лист. Окей, това е Джакали, Exalted и дай да гледам надолу. Няма повече, това е всичко. Вау. Край на листа. Защото има World of Skulls. Так. Пил World of Skulls. Това е влакчето, омага. Да. Ами... За мен това е... Ще кажа 4. Да, окей. Okay. Защото не е баш нетлиста, защото влакчето не е баш нетлиста. Но е... Не баш нетлиста, не е много далеч от това да бъде нетлиста, to be honest. Да, ако почнеш концепция, искам да вкарам Ангрон и влакчето, крайния лист мисля, че е горе-долу това, така че good times. Тази армия няма много опции да прави нещо друго. Диференцията в смисъл. Така е. Те си правят това и това си знаят, това си могат, нали, горе-долу. Трябваше да има, не знам дали има място, а може би за това е сменено. По принцип, ако нямаш, имаш къде се обрат на точки, мисля, че ще има още едни джакали вместо едни World Eater спонове, но не знам дали това не е последното нещо, което е влязло в листа и да не е имало 5 точки да се направи това слот някъде. Нещо такова си представя, че се е случило. Окей. Okay. Даже мои да е петицата. Ми, може. Мисъл няма... Няма. Това бихме го взели на Team Event, нали? Защото все пак важните неща са раненото с двете раните пълни с неща. Чек. Ангрон чек, Ейбандове чек, малко траш чек и има World of Skulls, което е някакъв тек. Cool. Сигурно зависи кой питаш. Ако питаш мен, никога, ако питаш калата, те са страхотна армия, така че... Файн. Не, и преди ако вече ги имаш в отбора и трябва да направиш някакъв лист, това не мисля, че... Да. Би изгледал нещо подобно на това. Добре. Този мач не го знам много. Но ми се струва, че отдалите заради това, че имат тека да пирбият големи неща, което тук ще говорихме за също Магнус. Ти като махнеш Лордос Кълз и Ангрона, те не остават неща, този лист. Ами, това е по принцип традиционно Лордите ти бият удари. Пътхао! Не би трябвало. Те са първи, движат се на 20 нещо и ги изселват къщите. Е за това, че има страйкен скорпион и обаче ще му помогне инкредибли в случая. Защото те ковърват е така 15 инча от единия фланг. Ами, тук реално погледнато, ако е удар, малко е като предишния матч. Ако е удар си изиграе нещата перфектно, може да го хендълне, ако е първи.
Ако уродите е първи, Дарен ще бъде за шоуто, мисля, да, ще бъде мисля, грозно. Аз не съм съгласен. Мисля, че ако... Дали ако е... Добре, представи си, че Елдара е втори. Елдара Депоева слага си там скорпионите да умират, защото нали, това е на работата. И Депоева не е на линията доста назад, защото все пак мислите ти се скорва приорито таргет с края на играта. Елдара иска да бави. И Депоева на лайк, все едно има Депоева на зона 6 инча. Просто по-назад. Mm-hmm. Мисля, това означава, че няма да има комбат на първи ход. След Елдара после може да се премести и да няма комбат много и на втори ход. Особено ако убие някакви ключови неща. На теория да, направих е много по-трудно да се помня, защото Бородитра на първи ход ще отиде в 6-9 средата на картата. Елдара потенциално може да вземе някакви агли да убие някакво неща и след което ще си вземе чарджер по цялата карта. Okay. Като на първи ход Елдара, дали иска има по-малко ласки, ако не се лъжи, колко са ласки? Има, има много по-малко тек, но има по-скоро такива. Мен идеята ми е, че Fire Dragon-ите и Fuegan ще отидат да умрат да се трейднат за влакчето. Те няма се трейднат за влакчето, това е... Това е the thing. И Аватара също вкарва лайк, like, D3 там, защото се... Аватара е единствения гай, който тук нали, може да държи свещ. И всичко друго... все пак и тези мръсните клоукончета, това, че имат Fight First също World Eater е доста неприятно. Ами... Да, ама пък родителите имат файтон, дети са по-ефтини, така че кай да го не гейтват. Не, и също 165 плюс 265 заедно с героя. Те са 200 само юнита с герои, че в него. Лъдите са по-скъпи. Но те няма много пучки, това е цялата работа. Смисъл. Въпросът е, че... Помните ме правят ужасно много денече. Те ще убият всичките клони, но... Да, родителите са направени да убиват пехота и са направени са много бързи. Аватара ще е тежка битка и ще влезе най-вероятно в дуел с Ангрон в някакъв момент. Но оверол тук традиционно винаги било за уръдите, като ако Елдара е първи, може да вземе равенство на малка победа. Ако Елдара е втори, обикновено е маскър. На миналото му ме убеди, но тук не. Тук ще го пише контестът. Тук аз смятам, че Делиски има по-голяма шанс да бие, защото просто има доста повече опит от Дари. Като не знам кой е Potato Engine, нямам коментар, но ако листовите бяха наобратно, бих пак би гласувал за ударите, така че поне от моята гледна точка това не променя нещата. Добре. Да. Трябва да има разногласие. Трябва ни втори е трети човек, но... But no. Да. Добре, традиционно аз имах маниките, нали? За да ми е гадно. Еми, изтрали. Добринчо, с Raven Guard. The fuck е Raven Guard? Това са тези, които могат да направят инфилтрейтър терминатори. Аха, добре, че търси терминатори. Търси терминатори и герой, че с Фобус Армор, който да ходи с тях, един да е инфилтрейтър. Фобус Армор с екзекютор и деплой, което сигурно е това. Или по-скоро това. I don't know, нещо си. Агресори. Ама не, те в принцип сега са и терминатори са Iron Fist. Не Iron Fist, са тия жълците, които бяха. Imperial Fist. За първ път агресори, най-накрая, но не в правилния сетъп. Salt Intercessors, Inceptors, Incursors, Infiltrators, всичко по едно, cool. Тактика Warsuit. Добре, тук имаше някакъв шинарик на стола Warsuit, че той се броише за... Да, да, може да се движат напред, бяха ужасяващо бързи, но аз лично ги речам супер ниско, защото са ужасяващо лош профил в Anti-Vehicle Meta. Vanguard Veteran with Jump Up. Те бяха на 9 или на 8 тъснес, даже мисля, че са на 8 тъснес и са супер сквиши. Right. Това и беше, ако си помощна предишния отборен турнир, когато играхме. Да, да, разбирам. Дали чехите или някой друг ме хънтна да играе срещу мен с този лист и си падна полицията. Това е not a thing. Значи, първо не виждам никъде антитанк. Нищо. Буквално един тул, който да е лайк мога да отворя райно. Тези момчета, лорсилтовете на чарджа правят 6 мортова by default. Не, антитанк не искаш да е меле, защото искаш да отвориш райно и после да пребиеш контентите, а не да отвориш райно и свършиш хода. Това е bad times. Иначе колега се е найс. Мисля, това е флъф армия. Има замисъл в нея. Този замисъл не е оптимизиран много. Ами, да, в по-пипнатия такъв лист има някакъв on-range антитанк.
Билога дава такова лихта ли и съответно има агресори с много реролове, които могат да щупат просто wide vehicles. Но... Ами да, мисля, агресорите могат да убият танк, потенциално в космоса може да убиеш танк. Разчиташ, че имаш много драйв терминатор, които много бързо ги набиваш лицето на противника. Чува се между двойка и тройка. Е... О, не, не, това със сигурност е близко до четворка. А иначе поне тройка. Да, но... Четворка няма да лъжа, защото няма антитанки. Това е real bad. А, не е terrible, не е terrible, не е, не е great. Не е terrible. Добре, може би се... аз съм too harsh, не тогава, но... Не да, знам, ти си малко физически. Ами аз сложи да, малко Shell Shock, но това, това, че имаш антитанк като възможност да вземеш, не си я взема малко лек. Окей, да си вкарваш нарочно. Това е, общо взето, представи си грайни маринките, тези трейдват грайни, не, за скорост. Но също така нямат терминаторите, които търсахме, нямат скаути, което е... Нямат ли терминатори? Няма никъде терминатор. Еми, иначе не, не виждам много смисъл. Този лист буквално единствено му кик, значи мога спокойно да отида на тройка. А на този лист обикновено се играеше с идеята, че кажеш, хей, аз имам етият терминатор, те на първи ход стих лицето и... Да, а тук да случай забива агресорите вместо тях, предполагам. Което... Или някои от големите единици Vanguard Veterans, което е way worse просто. Да. А... Агривам. Ангел Христов, Deathguard, давай ти тук, Deathguard Man. И то, те са стандартни неща, които търсим и гледаме в Deathguard лист. Ми, той е доста различен веднага, като гледам. Мортарът е файн, с него правиш доста експерименти Гобо. В момента го е ротирал out of лист и повечето, и между другото, целият интернет се махна Мортарът, защото се смята за почти не играе. На ръба е обаче. Там ключовото нещо, което го пушва off, е това, че точно заради катаните и монолитите в метата се взеха много хеви гънове, от които той страда активно и за разлика от брат Магнус, е доста по-чуплив, защото не е толкова били няма индирект. Не, доста по-ефтин също, така че не е критично, че си взел монтариан май. Дори да, ако си вземе на втори ход, ако два хода отнесе шотове в лицето, притикът. Окей. Да видим следващото нещо. Двата лорда, после плейгмаринки кул, плейгмаринки кул, не са много плейгмаринките. Dedicated Transport едно райно и адски много, не, не адски много. Една бут с терминатори. Още един терминатори, okay. Един танк, още, какво е това? Death Shroud. Танкче, добре. Терминатори. Два кролера, едни покслокъри, лордог и нърглини. Значи, много стана армия, защото това е много близко до просто по едно от всичко, защото имам по едно от всичко, защото съм хобиист. И същевременно някакси се комбинира в компетентен лист. Ами, kinda, смисъл... Просто идеята, че никога не бих играл на куче. Защото показа, хей, аз съм някакъв антитанк, ама не, баш да имам антитанк. Е, не, то кучето влиза винаги от Strategic Reserve и веднага стера по някой на... Да, да, просто обаче за това обикновено е, че ти имаш две, за да може да си гарантираш, че ще свърши правото, което трябва, защото два шота е доста, доста, доста wild. И когато не пратиш кучето и то фейл, не, драматично си пази върху лицето, което не, не, не е желан ефект. It's okay. Мисло, по-слабо от алтернативите, защото просто от самия Deathguard има хубави танчета. Може да взема още един Predator и съпортеници. Бих очаквал в такъв лист да видя още един Predator. Може би трети Plague Burst не ми било лош, макар и да е скъп, но не съм сигурен в спадка. Не съм сигурен, че този човек, като му гледам листа, не знам кой е ангел изобщо, не знам дали този човек притежава трета единица от каквото и да било, защото гледам, че листа му е по едно от всичко с малко изключение, което е много кул. И съм фен и ми прави впечатление, че това е прилична компетентна армия, но не мисля, че е замислена по този начин, ако трябва да съм честен. Това според мен е убийст, който просто притежава по една от всяка единица и е направил листа с тях.
не е оптимално в никакъв случай, така че може би между 3 и 4, може би 3 или 4, защото пък и нито една от тези не е outright bad. Така е, да. Мисля, импресиве. Импресиве колко е добър лист като за нещо, което е почти такова, как се казваше, Highlander ли? Да, почти Highlander е, няма нито една единица, която с някакви малко коментари да не влиза в лист. Липсва ми, нали, фокус, защото един император е добре, ама не е достатъчно да оплашиш кустодите. Нали, малко е такова. Това, че има обаче два плейкбърста с Морти е хубаво, защото той им помага да има и от пеналтите. Стартът сета на Death Guard е плейкбърст и маринки, нали? И те мятали. Няма спомен. Нещо такова ми се трябва, че беше. Не, окей. Мисъл, ево да напича, направил е... Ево за Хайлендера, почти Хайлендера. Много приличен лист с подходящи неща. Да. Този матч е интересен. А, не, този матч е за Death Guard, защото има Мортарин и тук няма антитанк. Да, липсата на антитанк, тук ще е голям проблем. Макар, да. Но не би се очудил, ако добре успее си вземе матч, защото добре е доста по-описен играч. Ами, има елемент, че ако Death Guard просто натисне напред, нали, не баш, защото това е на такъв батълайн деплоймент, но ако просто се запълне в един ъгъл и спредне от там, горе-долу правление към центъра, колкото и си добър, като идват към тебе Мортария на Райно, два плек бърста и такова, Предатър. И ти като не мога убиеш нито едно от тях като хората. Мисля, че убиеш едно, като го фокусираш с така рандом оръжие и другите четири ще си правят каквото искат. Ако Death Guard да ползва Black Burst-овете агресивно, а не да стоят отзад, мисля, че мърдиката не вижда. Да, в този матч Black Burst трябва да си играе като все едно е Close Range. Все едно, да. Все едно е... Все едно е Melee Tank. Да. Как се казахме? Таран. Да, реално проблем в другия лист има едни агресори, които могат да направят ринзи на бълва антитанк и всички други антитанк минава през Close Combat, който е... Yeah, примерно да кажем, веднага един Predator танк ще разпори Invictor костюм. Аз забравих и така от World Order, също си влиза в тия сметки. Шест танчета са още. Това е за Ангел. Това е за Ангел. Ако Ангел загуби, мисля, че е загубил от грешки. Тук, така че... Да, тук единствено шанс е просто с по-добър стил да взема. Добре. Grey Knights. Познаваш ли Grey Knights, бе? Да. Добре, дайте това, я ще завърша с мата. Тук залагам, че мата ще разгази Пешо. Това е първата игра на Пешо 10-то издание. Окей. Okay. Пешо е... това, което Георги му е направил като лист горе-долу. А, окей. Okay. Добре, с написащите значи... Grey Knight е в кутии. Трите лайбрериена, добре. Гандмастера с тупаници. Ясно. Тук ще е буквално Bloodbath. Ще пишем мат просто директно. Добре, да, not even close, not funny. Добре. Кръв, урина и други неща. Да, какво имам самия лист? Три лайбрериена. 10 терминатор DP5. Един Strike Squad, един Inceptor Squad, 10 паладина и два Nemesis Dead Knight. Окей. Okay. Какво би казал за Nemesis Dead Knight, бе, за ти? Яки са. Дават на армията нещо, което тя нямаше. И това е опцията да телепортираш на фланг нещо, което може да нарани терминатори. И понеже армията е доста бърза, в момента масово се появяват гренадски листове, които перформат много добре. В момента на Try Hard, противно на всички мои очаквания, не знам как се е случило. Трябва да намеря човека да го питам. В момента над леглото на Георги Пешо има негова снимка и икона. Grey Knight с холден лист е прегазил на финал на Try Hard Astra Militarum, нещо, което по принцип е екстремно, мат екстремен в полза на Astra Militarum. Мислиш ли, че ако взимаш два Dead Knight-а, продължава да ти трябва ти трите лаверина? Защото са бъде скъпи. Да. Буквално казваш, аз съм бърз, вече имам демидж и
скача там, където искаш да си бърз и да имаш денег. Okay. И след което, си се, след което, ако някой реши, че иска да бие в косковата, си се прибираш в джоба и кажеш, аз след малко ще дойда и пишу направя също нещо пак. Какво викаш ли сте бармът, петица? Това е нетлист, някакъв вид нетлист. Ами малко нърсната идея, защото те са работили с това, което има останало като модели. Мисля, къде са според тебе тук? Мисля, че разликата беше в бройката терминатори. Е, не, те са стандартните, 20 терминатора, бих казал. Една голяма единица и две малки, то толкова се побират като цяло в такъв лист. Да, всъщност да, окей. Okay. Добре, петичка си му пише на такъв случай. Да. Добре. И... Нямам си идея с Мат какво е този ден, но... И Мат е също Grey Knights. Колко ще... Смисъл, колко ще изкучи тази маса за гледане. Няма се разбира кой какво е и на коя единица на кой е. Най-интересно е, че са умешени единици, които са пак на пет... да, взети на заем от един и същи човек. Което ще са отвратени по една игра. Наистина. Тук ужасно. И това на Пеша, ако е първата игра, просто ще го заболи главата веднага. Същите герои, мисля, че идентични? Би трябвало. Яп. Яп. Не би се чудил, коли сте едно камера. Терминатор склад. Не, ето вече има разлика. Има 10 терминатора тук. 5 и 5. Мисля, тие са по един и другия лист, което е същото модел, че под своя път, you know, same. Е, не, няма такова мисчено манифестичене. 3D Knight-а и няма толкова траш. Мата дъпна траш, за да вземе Nemesis Dead Knight, което е... А, което коментирам, преди малко смисъл. С горе до 8 шит. Да, и тук, мисъл... Траша, между другото, в този матч, ако обърнеш пилотите, има доста голямо значение, но не знам това, че тук има ефективен траш просто, с който източваме 2 единици. Засилно ще е в полза на по-тежкия шутин, защото на Мези Дред Найт е хубав в други терминатори, така че... Окей, кул. Тук има и... Не, това е. Интересно ми, че не са взели героя, който е Dread Knight. Може би аз не съм го дочел, но ми се стори, че е доста ефективен. Това може би е някаква моя грешка. Добре, от всички тия листове, имаш ли два фаворита за спечелен турнир? Предполагам от все пак от петиците, които сме рейтнали, защото иначе ми го остави. Ми мога да допълнят три фаворита. Добре. Мат има потенциал да спечели, защото на тия мапа ще трудно да се скринва и съответно форс пропагейшън на трите дреднайт е много сериозен. Също ме включава, защото заради това, че медузите си взимат от тях веднага. Тошо е другия фаворит, ако успее да мине през кустодите, защото извън кустодите няма Natural Predator-и в пенегите и конкретно срещу мен е екстремно добър за него матчъп. И третия фаворит съм аз, ако успея да се размина с Тошо и мисията е фейворабъл срещу мат. Добре, звучи добре. Талата е honorable mention, защото според мен би имал проблеми срещу... Всъщност интересно е. Хаос маниките на калата биха размазали Space Wolf-овете. Биха, може би, паднали от... Не, не биха паднали, биха били файни срещу грейнайтовете, но биха били зле срещу мен. Как си така го виждам. Нали, ако трябва по на тези 4 армии. Ударите не мисля, че могат да отидат догоре, защото грейнайтовете и аз ми имам лош матч, ще ги спънаме някакъв по пътя. Може така си го представям. Като при мен има някакъв points of failure, нали, ако има екстремно добър ход, така си има лош ход, но да кажем е доста сложно да падна от удар в този или с този формат, докато при мата почти никакъв шанс да падна от удар, точно също почти няма шанс да падна от удар. Мисъл. Така че има три от по-силните играчи, които бият удари, които автоматично дисквалифицира ударите според мен за това да спечеля турнира. Срещу Space Wolf-овете малко въртележка. Space Wolf-овете падат от
Не съм удей, че падат от кустоди, просто в най-лоши случай рано. Не, не, в кустодите ще се дялкат, но кустодите имат рич да ги бият и Калян има рич да ги бие с виникатори, че ги би ги разкъсал. Защото има достатъчно много чав да ги фънълне в техните улички, може да им блокне луфаните по сградите, защото лондонски терен и всичко, което дойде на шутинг галериите, шутинг коридорите, ще бъде буквално разпардяно от виникаторите. Не е като точка да има алтернативен плей. В смисъл, той е длъжен да отиде макс напред с вълците си да си, да си вземе шутинга. Там има много ефи фърстърн чардж от дипстай, който е усмица, който ако влезе в началото на няма, няма. Как? Къде идва този чардж? Не го разбирам. А, усетиш ли резерв някъде? Не, не може да се случи това нещо. Ти просто се скриваш с многото легионери и казваш, чарджа, понеже вълците не минават през стени, ще по легионери без значение какво хвориш като зар, убиваш легионери, после ядеш всичкия шутинг от Ада, който е буквално два пъти повече от моя, който ще ги пребере в кофите. Единственото нещо е Юанката да пилотира Тошо и Тошо да вземе примерно 80% 4 плюс евовете, да оцеле и да направи нещо, ама иначе не го виждам въобще. Моля личен вод е за Тошо с вълците. И това е главно, защото има много малко чав. Като изключим листа на калата, който е конкретно направен да бие собствения си лист от с вълците, мисля, че те са фаворитен матч във всичко останало почти. Мат е кайна силен там. Не бих казал. Не бих казал. Вълците могат да се разпръснат просто и те го изтикат от масата. Той дори ако ги подпецка, няма да, толкова много дебич. Да, наистина, смисъл. Тошо може би, както казах, първоначално фаворит, защото толкова се размине с калата по трасето. Само калата има конкретен лист, който е направен да бие предишния му лист, който е видал на Тошо. Но всичко останало, в най-лошите матчапи на вълците са може би костоите и там мисля, че са леки фаворити вълците anyway. Ами тук има даже има и... малко чаф в метата ви, на много места много хора са схвърлили траша за да си вземат повече хитинг пауър. Тук даже толкова е страшно положението в Raw Power, че чафа не, даже не би ги спасил. В смисъл, ти да имаш чаф, ако не можеш да убиеш за 5 хода половината от тази армия, ако си не открито, няма значение. И има адски много армии също, които могат да се според просто застават. Дори ако не могат да стигнат, застават върху обективите и не умират до четвърти ход. Реално погледнато имат в метата два мача в кустоди, които са крайно тежки за тях. Но не много тежки. И тук Тошо е доста с повече експириенс. Емо в момента навлиза в кустодите отново, защото докато Тошо е много активен в момента с това. Тошо в дрова е доста изкарал лош късмет, че ударил един от трите си най-лоши мача по целието, според мен. Точно така. Има още един. Смисъл, те са тези два мача са му чаленджинг, макар че са леко, той е фейворит, защото в момента просто е с повече експириенс в матчапа. Не в матча по фармията. След това има един матч срещу Димитър Пеев, където Дедгард може да го набие. Калата го бие и срещу мен той е фейвор, но аз пък имам доста чав и потенциално има point of failure. Смисъл, матчът е екстремен за него. Смисъл, това сме го тествали на него. Да кажем, не в калата го тества срещу чехите, не сме го тества. Аз така не можа да играя в този лист. Но въпросът е, че overall има един goal turn, който ако аз хвърля над цареното и той хвърли под цареното, нещата могат да се насърдат. Също така е много ключово. Ако той е първи, не мисля, че имам какво да кажа в темата, ще ме бие 20-0. Ако съм аз първи и той хвърли лошо на първия си ход, имам шанс да го бия. Най-горе така си го представя, но е long order. Има също така, понеже много хора си са взели статчек арми, а ти си схвърлил булграните, мисля, че има достатъчно голям процент от мачва, където просто хората ти идват в лицето с максимален мув напред, без някакъв плеерски да не се сериали. И ако заровете кажат не, просто ще влязат в лицето веднага и не мисля, че можеш да направиш нещо по въпроса с това гард особено. Ай, не имам, мама, това е тема на дълъг разговор. Добре. Добре, да се павка много за... Проблемът за такова фейсчек е, ако нещото е крайно дурабо и летящо. Ако не лети и трябва да се влачи по земята, винаги нали, конга лайн от пехотинци върши работа. Да, те са някои такива летящи, но да, има ги. Тук там е. Добре, мерси много. Мисля да в
да затворим подкаста, че стана почти 2 часа. И така, късмет на турнира. И ще видим накрая тези, които са контестят, кой от нас е бил прав. Да, това ще е много фан. Супер. Айде. Айде, лека.